В общия случай, на където и да върви, ако катери, не се занимавай с него. Не, ай да го сложи на масата. Антената. Се ви го е долу. Да. Дава стол на газ. И се маха, и се маха, но чакай само да... Добре, даваш пълна газ, аз го свървям и той трябва да почне да катери. Имаш ли че дърпиш и за момент елеватора той ще излезе от алто лън. Така че ако не тръгне да върши някаква радикална глупост, си просто го остави на газ и това е. Дай газ. Копчето от към компютъра долното, за да махнеш заключването, долното, дългото. Дългото на лявата ръка, надолу. Да. Още ли е на лаунч мод? Пълна газ и това е.